Случайни факти, които не знаеше. Тигрите са изключително отмъстителни същества, които държат гняв към тези, които са ги обидили. Цветовете на зебрата имат двойна цел. Те пречат на насекомите да ги безпокоят. Ароматът на прясно отрязана трева може да е зов за помощ, а не просто приятен аромат. Бухала има неподвижни очи, а не очни ябълки, и разчитат на въртенето на главите си, за да компенсират. С впечатляващ обхват на движение. Кучетата вече могат да гледат телевизия, но се изискваше телевизорите да достигат 70 образа в секунда, което по старите модели не можеха да го постигнат. Освен това, кучетата притежават вродена способност да усещат доверието и ще спрат да слушат ненадежни хора. По време на снимките на "Аз съм легенда", силната връзка на Уил Смит с немската му овчарка предизвика слухове, че той се интересува от осиновяването на кучето в реалния живот. Пистолетната скарида има смъртоносен нокът, който създава ударна вълна, зашеметява плячката и чупи стъкло в аквариумите. Женските порове могат да умрат, ако не се чифтосат. Те се нуждаят от хормона, освободен по време на чифтосване, за да предотвратят опасно състояние, наречено пластична анемия.